свърши не само търпението, свършиха и парите, което е много важно. Особено за колегите, които решиха да продължат програмата с 10-15 лева, при тях се оказа много критично, защото действително по първата програма, освен част от сумите, които бяха задържани за месец март и април, въобще не са платени на средства за месец май, а отделно за втората програма от 1 юни, месец юни също не е платен. Действително, много голяма част от колегите изпитват сериозни трудности и не сме силно притеснени. Много от украинските организации също се присъединяват към нас, защото те самите са притеснени и те споделят и притесненията на хотелерите и знаят, че ако на хотелерите не им се плати, те ще трябва да напуснат местата за настаняване и ще трябва да търсят някаква друга алтернатива. Има искане за по-радикални мерки след утрешния протест. Ако не бъдат платени парите в тази седмица, то да почна методично да се вадат украинците от хотелите и да се завеждат тези насрещни исковите срещу държавата. Това наистина е притеснително, защото това ще създаде следващия логистичен хаос. Всички искат да ядат, всички искат някакъв сервис, обслужване, обаче заплати хора не получават. При нас камара служащи напуснаха, просто нямах с какво да им платим.